Всички знаем, че Джаро пере пари през чужди фирми. За първи път имам нещо конкретно в тази посока. ЗВУ. Това да не са австрийски кабеларки. Джелал Фарук. Трезора на банката. Фарук ще държи нещо много ценно само 3 дни. Кой идиот държи нещо, като струва няколко милиона в трезор? Това, което правиш, е много тъпо. Що ме отбягваш? Ади, чао. Ще позволи ли някой да ме вика тъпо ченге, докато си пере парите по островите? Търси си други доказателства. Да не се окажем от утре бивши ченгета. И на кого е тази фирма? На шефа ти ли? Или на шефа на ДАНС? Казва, че си бил добър в кражбите. Трябва да се влезе в трезора на една банка. Пробиваме плочата и влизаме. Това мач вече сме доиграли. Мамицата му арабска. Той диск беше в трезора. Гледайте. Но тя не беше ли депутатка? Нямам в момента, нали ти казах вече. Този месец имах много разходи в залата. Не, в никакъв случай не да вземаш назаем. Добре, виж, ще измисля нещо. По-късно ще ти се обадя. Айде, че трябва да затварям. Айде. Какво става? Майка ми. Тя добре ли? Тя е най-добра от всички. Това е по света и у нас на обяд. Пак звъни за пари. Здравейте. Що не си пусне едно тото? Знаете ли, че само за последната седмица сте повторила 164 пъти думата корупция? 164, ами да. Първо момента. Това притеснява ли? Мен не, обаче опозицията смята, че... Какво? Заеквам. Ще излишно помпата имиджа. О, не, това няма нищо. Тази неделчева ми е много симпатична. Предложих промени в закона за обществените поръчки, понеже... Знаете ли кое отличава българската от чуждата корупция? Не. Ами, това, че никой не се интересува от нея. Например, прозорците на един публичен дом гледат в прозорците на кварталното РПУ с години. Вижте само какво излъчване има. Да, но все пак промените ви ще разклатят много. Доста добре го докарва на тяло. Никога не влизам в битки, които не вярвам, че ще спечеля. Тази специално ще я спечеля. Не. Лечи се, че е по-различна от другите. Да, бе. Говори глупости за неща, от които нищо не разбира и всички се връзват. Казваш го само защото е жена, нали? Казвам го, защото е вярно. Бълм. Да. Не. Направи ми програмата за след 11. Да. Първо искам да видя човека с канадската фирма, защото мисля, че там се заформя голям скандал. Да. Не, журналистката за по-късно. Извини се от мое име. И последно, Филип, моля те за политическия семинар в петък, да. Кажи им, че ще отида. Точно така. Да, благодаря ти. Ако видя още едно топче да лети във въздуха и отивате в Сибир. А какво е това, Сибир? Същото като при баба ти, но без кюфтета и телевизия. Пак ли има бунт? Ще се оправя. Ти тръгваш ли? Вече закъснях. Ей... Кой беше последен с дъвката? Предлагам ти до вечера да си изключим телефоните и само да гледаме филми. Четеш ми мислите. Хубав ден. Чао. Чао. Исках да се консултирам с тебе по един въпрос извън политиката. Може ли? Това вече изненада. Да. Снощи гледах Неделчева, депутатката.
Стори ми се доста превъзбудена. Нещо се е нахъсала. Иска да пипа закона за обществените поръчки. И това отразява ли се на нашите проекти? Не вярвам промените да минат. Все пак, какво? Не чух. Ами засягат и хора от управлението. И това мен трябва да ме успокои така. Ако беше от моите, можех да я натисна, но тая не слуша. Като не слуша да я натисна аз малко. Имаш предвид? Всъщност не ме интересува. Аз съм само един прост консултант. Какъвто няма да бъдеш, ако глупостите на Неделчева почнат да провалят проектите. Ако си решил да я премахнеш, внимавай, хората я харесват. Борко, за мен е важно утре да не усъмна с нарязани ташаци и празен портфел. Ясно? Така че аз си взема мерки. Творчески иска да ви види. Какво? Събира всички шефове на комисия. Кажете му, че идвам веднага. Харесва ли ти рождения ден? Да, но бих изпил още един сок. Гледай сега какво става. Оп! Рио де Жанейро. Знаеш ли къде е това? Не. На другия край на земята. През океана. Когато съберем много пари, ще отидем там да живеем. Не може ли с колелото? С колелото няма да те пуснат. Ще трябва оттам да купуваме ново. Един колега каза, че там ходят само с бели панталони. Какво става? Нищо. Какво става? Нищо. Добре ли си? Нищо не няма, нищо. Какво става? Исках да се поразтъпча малко.
Къде е сестрата? Отскочи долу до магазин. Как ще отскача до магазин? Ще откъсна главата. Аз я помолих. Няма да я адвокатстваш. Плаща ми тук да седи през цялото време. Да ти оставя малко пари. Имаш ли нужда от още нещо? Да останеш, като тя се върне. Не мога да остана, имам среща. Ще остана, естествено. Ще остана. Не мога да го гледам това повече. Лъкни! Ти кой може да ни е записал? Който и да има ли значение? Ти луд ли си? Сега се боря за промени в закона. Медиите ще ме попилеят. Не, ще ме разсипят. Стига се паникосвам. Не се паникосвам. Нали те виждам? Ако се свържат с теб, им дай каквото искат. Така ще се потули всичко. Ами ти? Ти също си в картинката. Аз не съм интересен с нищо. Това е само срещу теб. Колко трябва да платя за едно недоразумение с асистента си? 20? 50 хиляди? Ами децата? Добре да беше грешка. Да помислим за най-лошият вариант. Никой не ти иска нищо и записа просто така. Лъсне. Абсурд е да го допусна. Аз не съм някаква аматьорка, която ще гради кариера. Аз вече имам кариера. Но не се знае до кога. Когато ти звънат, им плати и край. Не мога да повярвам колко лесно ги решаваш нещата. Его се забави. А ви чака спешна порно операция. Порно операция? Да. Нищо не ми е казал. Няма да ти кажа. И ти си окей с това? Сядай. Обичам конкуренцията. Освен това те намирам в идеална форма за нов удар. Нали се сещаш за секс запис, който свихте от банката? На депутатката? Да, изгледа от целия. Хубаво дупе. Само, че искам да си плати. За какво? Да речем, че не е примерен политик. Такива като нея трябва да са по-морални. Не ги следя политиците. А трябва, ако искаш да дърпаш нагоре. Нашата дискретност ще струва на Неделчева 250 хиляди лева. После ще видим какво ще правим. Напрегнат ми изглеждаш нещо. Да не си се напикал. Не те ли вдъхновява идеята? Да, вдъхновяваме, но Неделчева е известна. Може да стане опасно. Тя си трае, защото знае какво губи. Представи си, депутатка се чука с любовник. Няма такъв хит. Ще искаш Неделчева да достави парите до 48 часа. След всеки контакт с нея ликвидира сим-картите. Ясно ли? Окей. Да. Извинявай, че закъсня. Къде беше? Трябваше да оправя нещо лично. Нямаш нищо лично, когато работи с мен, нали знаеш? Мартин ще ти каже подробностите по новата задача. Той ще ми каже на мене. Другия път ела на време и няма да се налага. Днес имам рожден ден. Ще черпя в клуба след 8 вечерта. Ти какво искаш, разрешение или ми съобщаваш? Ще се радвам да дойдете. И двамата. Ще видим.
Госпожо Неделчева, говорите толкова много срещу корупцията. Така е, виновна съм. Кажете ни тогава, вярно ли е, че канадската фирма Бул Рици тръгва от България, защото е поискан подкуп от 1,5 милиона? За съжаление, това е самата истина. Дайте ни конкретни имена. Дайте ми добър адвокат. Без доказателство ще ме обвинят в клевета. Мога само да ви кажа, че подкупът е поискан от министър от предишния кабинет. Стана ясно, че колегата ви Дойчин Лазаров е имал връзки с подземни босове. Това какво ви говори? Господин Дойчин Лазаров не е част от парламентарната ни група от няколко дни. Нито аз, нито някой от моите колеги ще ставаме чадър за нечии нечисти схеми. И за това хората казват, че... Всъщност това, което искам да кажа... Мога ли да ви помоля за кратко прекъсване? Извинявайте. Никога не съм се целувала с известен. Вижте го това колко е сладък. Кой бе? Право е, не човек. Аз съм по-як, питай Зори. Ти пък какво разбираш? Айде, край на спора, дай татче. Мони, я виж това. Ей, че скандално, аре се запишеме. Да, бе, само това ми липсва, баща ми да поводее съвсем. То откъде ще разбере? Освен това, на групата и трябва 2-3 танцорки. Нали ще снимаме клип после. Окей. Обаче ако фадъра разбере, въобще не ми се мисли. До вечера ще опитам. Така те харесвам. Да вземем още една бутилка уиски, а? Ти това е уиски, бе. Искам шампанско. Трябва да отдавим мъката, защото копалето удърпява. Искам хубаво да го видите то газар. Аз съм го забелязала още от първия ден. Той е много разсеян. Аз съм го забелязал. Първи. То е мое откритие. 2 пъти ми спасял живота и ако беше жена, ще я служим за теб. Даже аз ако бях жена, пак ще да служим за теб. С тебе и банка обирам. Ей сега идвам. Какво си зациклил? Да те черпа едно рожден ден имам. Вземи един коктейл с чадърче. Сериозно ме питаш? Малък си още да ми купуваш питиетата, като пораснеш тогава. Къде е шампанското? Аз за много години. За много години си жив и здрав. Възможно по-дълго време. Мерси. Честит рожден ден. Заповядайте при нас, ще ви почерпи нещо. Ние се оправим. Айде. Ай на здраве. Браво, бе. За какво? Джаро е честити рождения ден на никой от нас. Какво бе, Куко? Господин Тоджаров я изпраща за рожденника. Кой? Не чули? Аз какво ти разправям? Не, аз чух, ама нещо не ми се вярва. Какво става? Дано виждаш това, което и аз виждам. Гледаме тази кариера с голото гръбче. Странни неща стават в нашата фирма напоследък. Като какви, например? Аз не си спомням да съм пил уиски от Джаро някога. И какво?
Познава Мартин от 5 дни и вече му прави подаръци. Роско, не знаеш как е при Заро. За секунди се обръщат. Нещо много си се разуча? Да нямаш теста? По-английски жечеваше изпитва на целия материал. Браво. Айде, стой. После ще завършиш. Майка ти чака за вечеря. Няма стане, на диета съм. Това диета, бе. Какво четете вие с майка си по списанието само глупости? Да почна някакъв спорт, освен. Какво ще кажеш? Ами ако е без диета, може. Супер, защото днеска открих една зала за танци. И? Ще ми дадеш ли кинти да се запиша? За какво? На курсове по танци, нали ти казах? Кои танци, бе? Не. Само си го виждането. Ако искаш пари за курсове по английски, ще ти дам веднага. Супер. Всичко разваляш. Аре, че майката чака. Честит рожден ден. Този път наистина. Имам нещо за теб. Това ми беше достатъчно. Виж го. Да знаеш, че побърках продавачката, докато го избера. Съни, мерси. Харесва ли ти? Много. Миеш на ръка? Да не изчупя на машината. Не, нали знаеш, че това ме успокоява? Какво правиш? По дяволите. Нищо. Чакай. Напрегната си. Случило ли се е нещо? Да. Имам проблеми в работата. Няма значение. Не искаш ли да ми кажеш? И да те занимавам с глупости? Не. Просто съм малко изморена. Това е. Другата седмица ще пътувам до Лондон. Искаш ли да дойдеш с мен? Няма как да стане, имам много работа. А и децата. $250,000 лева. Много кофти. И то до утре. Откъде да ги взема? Мъжът, с когото... Така да е. Ми каза да ги платя, за да ме оставят на мира. Първо, не е сигурно, че ще те оставят. И второ, не мислиш ли, че твоя любовчия сам те е накиснал? Прекалено страхлив е за такова нещо. Беше страшна грешка. Не си първата, дето и се случва. Я виж Берлускони. Живее си и не му пука. Просто не знам какво да правя. А и кой ще ми гарантира, че оригинала на записа е унищожен? Нали знаеш, гаранция Франция. По-добре започвай да се пазариш. И какво да им каже? Искай отсрочка. Аз ще ти помогна. Обаче ми трябва време да организирам нещата. Ще можеш ли да ги хванеш? Анче, една педия е този град. Няма къде да ми се скрият. Просто не знам как ще ти благодаря. Дано само всичко да свърши по-скоро.
какво търсим са? Фототапет за детската. Нашите снесоха малко кинти и майка ми иска да обзаведа по мой вкус. Да съм нямала после оправдание. За кое, бе? Че голям бардак. Ева, ще се ларш. Виж, баща ми. Този ми харесва. Нали ви казах, че ще се вкисне за танците? Кажи му, че Лейди Гага е започнала от танците, са не си знае кинти. Да, бе. Той сигурно си мисли, че Лейди Гага е мъж. Стига да не е толкова задръзка. Нали го видях? Аз, ако се подчинях в нон-стоп на нашите, нямаше да си имам група. Важното е да си следваш мечтите. И какво да правя сега? Баща ти като на теб пускаше денсиш, докато си на училище. Не, да бягам от всичките часове. Не, какво? Само от последните 2 часа. Селекция един вид. Аз съм за. Не знам. Ще помисля. А таксата, какво правим с таксата? Таксата ще оправя. Няма си купа небото. Ще е готов. Нашите няма да стоплят. Нали познаваш Ана Неделчева? Депутатката? Лично не. Защо? Приятелка е на семейството ми. Много е свясна. Познавам и мъжа й. Добро момче. Карай направо. Изнудвате. Искам да поеме случая веднага и да го пазиш в пълна тайна. Ще го приема като лична услуга. Защо точно аз? Историята е малко деликатна. Да кажем, че изнудват със секс запис. Само на тебе ти вярвам. Тя не беше ли жена? Хубаво де. Стават грешки. Ние сме се нагледали на всичко. Какво толкова те очудва? Можеш ли да се вземеш с тая работа веднага? Да. Обаче трябва да напишеш жалба. Без подробности, разбира се. Подробностите ти ще ми ги дадеш. Друго? Да, и телефонния номер. Трябва да го държа под контрол. Един билет. Ани, чете ли вестницата тая сутрин? Още не съм стигнала до тях. Какво са писали? Как? След вчерашната пресконференция си обрава всички точки. Само ти си по първите страници. Извинете ме за момент. Целта е да проследим предаването на парите и да разберем откъде идва поръчката. Пак ви повтарям. Случая е особен. Изнудват политик. Ама, знае ли се с какво го държат? Сега това не е важно. Нашата работа е да ги хванем в момента на предаването на парите. Ясно. Ако нямате повече въпроси, тръгвайте. И какво? Остава си да ти иска отсрочка? Каза, че не ги е събрал. Бати овцата. Аз до кога ще чакам тая? До следващите избори или какво? Според мен тая, ако иска тия пари, да ги намери за 1 час. Съмнявам се. Съмняваш се, не си я натиснал както трябва и си усрал всичко. Според мен липсва желание. Затова ще мотивираме малко. Дрисла, не знаеш с кой си има работа. Нека Росна да качи част от записа в интернет. А да скрие лицето обаче.
Това е идеално. До 1 час го качваме, ще се отрепат да го търсят. И моля ти, скажи на уния кукнета да донесат моя хайвер, защото ще ги уволнят всичките. Чуй ме, Мартине. Здравейте. Няма, не реши в моята стая. Стойте тук. Здрасти. Искаш ли малко вино? Тук що го отворя. Чин-чин. Трябва да ти кажа нещо. Всичко наред ли? Не. Спах с един мъж. Само веднъж. Записали се ни и сега ме изнудват. Добре, защо? Искат ми 250 хиляди до утре. Питам те, защо си го направила? Не знам. Бях изнервена, объркана. Беше глупаво, знам, съжалявам. Пълна идиотка съм. Виждаш ли се още с него? Беше Филип. Филип? Асистентчето? Поне да беше избрала някого, с когото да се гордея, след като целият град разбере. Съжалявам. Хубаво ли ти беше, като те чукаше този Филип? Какво не ти достигна? А? Беше само веднъж. Беше просто секс. Съжалявам, наистина. Просто не исках да знаеш, не исках да минаваш през това. Какво искаш? Да ти намеря парите? Или да се чувстваш по-малко виновна? Ако не им плати, утре ще разпространят запис. Не искам да минаваме и през този кошмар. Моля те. Да ти плати, Филип. Нали той е участник в купона? Помогни ми. Моля те. Това е последното нещо, за което те моля. Моля те. Моля те. Единственото нещо, за което ще си мръдна пръста, са децата. Това е за днес. И внимавайте с мускулната треска. Натоварното утре ще е по-голямо.
Много е яко. Утре пак ще дойдем, нали? Не, как бе, много ясно. И като станем много добри, Мадона ще ни покани на някоя турнир. Здравейте, момичета. Много добре се справяш, браво. Мерси. Аз съм още нова. Да, знам, че си нова. Как се казваш? Зорница, викат ми Зори. На колко години си, Зори? 16. Добре, защото аз правя група за модерен балет и ще бъде много жалко, ако те изпусна. Аз? Да. Не мога да повярвам. Ще се впишеш идеално. Освен това ще имаме участие, ще може да изкарваш пари. Не знам. Понеже съм още на 16, баща ми... Няма да те пусне. Той дори не знае, че съм тук. Иска хладно английски. Добре, да виж, ако си новита, ще измислим нещо. Репетицията утре в 7. Ще те чакам. Ей! Харесва ли те гледка? Как се измъкна от охраната? Казах му, че ако не остане в колата, ще каже на Джаро, че ме сваля. Веднага се лепна с седалката. Сани, защо ми извика? Знаеш, че е опасно да се виждаме така. Ами да, обаче... Страшно много искам да се виждаме, разбираш, и имам нужда от тебе. Просто искам да съм с тебе. Аз знам какво ще стане. Джаро, като разбере, ще убие. Теб също. Аз не съм важен. Ти си важен да сега. Не знам, аз си мисля, че е по-добре да те хванат в крачка, отколкото да си признаваш. Така поне си пестиш обяснението. Ти винаги ли имаш отговор за всичко? Да. Защо ти да не би да се страхуваш? А няма ли от какво? Не е смешно. Харесва ме, че се страхуваш, защото това те прави истински. Въобще не си като останалите позори на Джаро. Искам да си спокойна. Няма проблем, вече съм по-добре. Сложих парите в тази чанта. Нали така искат винаги? Утре трябва да предадеш откупа. Така че може да се свържат с теб директно. Само не бързай. Ало? Събрали парите? Да. А как ще ви ги предам? Утре в 4 на площада в Драгалевци. И повтарям, никакви копи. Как ще ви ги предам? Ало? Съжалявам, затворих. Млад мъж. Звучеше уверено. На мен ми се стори доста заплашителен. Както каза и Славов, ако не ги хванем, тези няма да спрат никога. Така е. Ще минете към тях на пълен абонамент. Всеки път, щом закъсат, ще ти звънят за пари. Идете с Сака на срещата. Ще ги хванем веднага след размяната. А вие къде ще бъдете?
Ще ви следваме като опашка. Попов, мястото е оживено, да не се обърка нещо. Трябва да следваме техния план. Иначе ще се усетят. Точно така. Виж, не знаем с кого си имаме работа. За това ще ми трябва по-голям екип. Колко голям? Не искам да се вдига шум. И ми трябва предавател за сака с парите. Хубаво, ще го имаш. Без резки движения. Ще ги пипнем чак след като вземат откупа. А знаем ли ги кои са? Скоро ще разберем. Карай се нея, веднага. Киров, давайте за таз. Гледай, не изтървеш. Киров, минете пред нея. Предавателят Сака работи ли? Няма предавател там. Как няма? София може да има, ама няма. Попов, тук не платиха ли откуп за един от жури? Да, обаче човека не върнаха. С това въже отгоре не го бяхме предвидели. Тръгвайте веднага. Ще ни се измъкнат. Майка ми! Постановка е! Постановка е, Кукиса! Давай, Марти, давай, се изчезваме от тук! Давай, Марти, да изчезваме! Давай да изчезваме! Давай! Ще измъкна! Марти! Марти, изчезвай от тук! Изчезвай!
постановка е! Направиха ли постановка? Газ! Парата, бе! Пара, човек, то ври от куки, не виждаш ли? Мартин, остана зад, пали ги му тръгвай! Карай шиманата, курва, не ги изложи! Вие сте батли на фиорите. Удари ме бързо! Добре ли си? Какво стана? Измъкна се копелето. Какво е станало? Съжалявам. Темпо, темпо! Какво стана? Чакай, дай да видя. Може ли да стъпваш? Не, по-добре да спим на земята. Трябва да види лекар. Ако си скъсни връзките... Само скочих на криво, нищо ми няма. Ама и ти един късмет имаш на първата репетиция. И чакай, внимавай. Ами ако си много зле, само ще гледаш. Не. Ще танцувам. Ще се оправя бързо. Внимавай. Това да не ти е маса за рулетка. Ставаш и си излизаш. Трябваше да ми изчакате. Не, ти трябваше да си се погрижил да не говори с Куки. Не ми казвай аз какво трябваше да направя. Аз казвам, щом тая е ходила в полицията, трябва да си понесе последствията. Нали взехме парите? За какво да се набутваме още един нагънат яко? А парите не ме интересуваха. Или само малко. Неделчева сама се прецака. Сама се прецака. Затова искам да пуснеш записа в интернет.
Ти си отговорен. Нали? Изцепал си се нещо. Младеж. Какво направихте, бе, Попов? Нали щяхте да пипате внимателно? Ана ще я съсипят заради вас. Заради нас? Заради тебе? И нали ти водеше акцията? Ти на това акция ли му викаш? Дадохте достатъчно хора. Само че забрави предавателя в САК. Ако беше там, до сега да съм ги разпитал. Сигурно сме ги изнервили. Сега като нищо ще пуснат записа. Направих каквото можах.